Уважаеми зрители на канал Фокус, скъпи колеги от Идеал Стандарт Видима, на 2 април обявихме началото на поредицата от 8 исторически предавания, посветени на 80 годишнината от създаването на Идеал Стандарт Видима. Всяка отделна част беше хронология на конкретен период от време, свързан с историята на фирмата от създаването й през 1934 година до наши дни. Вярваме, че сме били полезни и сме предизвикали вихър от спомени на отдавна пенсионираните наши работници и служители. Убедени сме, че сме докоснали сърцата на съвременниците на всички изключителни достижения през годините. Надяваме се да сме накарали младите хора, работещи в днешната модерна и успяваща компания, да се гордеят, че са част от нея. Пожелавам на всички смели мечти, дръзновения и оптимизъм. Нека да съхраним миналото, да се радваме на настоящето и да вярваме в бъдещето и да продължим заедно да създаваме за хората. 2008 година започва с официалното представяне на новото лого на Идеал Стандарт в България. На 26 февруари в присъствието на над 30 журналисти от водещи български медии е оповестено, че въвеждането на новото лого е планирано да започне през второто тримесечие на 2008 година, а от средата на годината всеки продукт носи новия отличителен знак на марката. Нарастването на персонала на завода за санитарна арматура и разположението му на две производствени площадки в Севлиево и Градница създават затруднения в комуникацията между ръководство и работещи. Това налага да се търсят нови, ефективни и съвременни канали за комуникация. Така се стига до идеята за създаване на Актуално, нов мултимедиен информационен канал, който стартира на 4 юни 2008 година в завода за санитарна арматура. Ежеседмично с звук, текст, видео и снимки предаванията представят най-актуалните събития, случили се в завода за санитарна арматура. Обратната връзка е важен елемент и работещите често търсят канала по различни въпроси, теми и проблеми. Успешната нова форма на комуникация между ръководния екип и работниците и служителите продължава в дух на взаимно уважение вече 6-та година. Рекордна за производството на завода за санитарна арматура е 2008 година. Благодарение на изключително добрата комуникация между техническите и производствените екипи, между работниците и специалистите и представителите на поддържащите фирми, при готовност на завода за производство на 5 милиона броя арматура, през 2008 година са произведени рекордните 6 милиона и 785 хиляди броя изделия. На 10 септември 2008 година в Севлиево се открива Център за нови продукти и обучение. В него се представя цялата продуктова гама на трите марки за обзавеждане на баня, с които Идеал Стандарт Интернешънъл присъства на пазарите в Източна Европа – Идеал Стандарт, Видима и Джадо. Центърът предлага възможност на търговци, инвеститори и клиенти от Европа да се запознаят отблизо с продуктите, начина им на инсталиране и функциониране, което предполага по-професионално обслужване и по-голяма удовлетвореност на крайните клиенти. Уникално предимство е, че изделията са работещи и могат не само да се видят и докоснат, но и да се изпробват. Годината завършва с важно събитие за дистрибуционния център. През декември е открито разширение на центъра с площ от 12 500 квадратни метра. То се реализира в резултат на решение на компанията за увеличаване капацитета на дистрибуционния център, за да се посрещнат нарасналите обеми на пазарите, обслужвани от България. Успешното сътрудничество между дистрибуционния център и Биомед продължава и днес. На 15 май тази година те празнуваха 100 месеца, в които работят заедно. Изключително трудна за завода за арматура се оказва 2009 година. В резултат на световната икономическа криза, поръчките към фирмата рязко намаляват и производството се свива. Особено тежко е първото тримесечие. Ръководството взема нужните мерки и ситуацията е овладяна. Въпреки намалението на обема на производство с 35% и трудностите, проистичащи от кризата, заводът успява да запази себестойността на единица произведена продукция на нивото от 2008 година. Това е изключителен резултат, постигнат с усилията на целия колектив.
През 2009 година в Идеостандарт Видима и Идеостандарт България започва въвеждането на методологията ПТЕСТ. Тя има за цел да се създаде и поддържа организирана, чиста и безопасна работна среда, която да осигури по-добро представяне при изпълнение на трудовите задължения. Екипи от заводите се ангажират с тази нелека задача. Разработват се програми, провеждат се мащабни обучения, в които участва целият производствен персонал и част от административните отдели. В крайна сметка целта е постигната. Излишните материали и съоръжения са премахнати, изградена е система за контрол и поддържане на реда в производствените процеси. Заводът за производство на санитарна арматура получава поредното признание за постижение в областта на безопасните условия на труд. На 27 април, ден преди Международния ден в памет на загиналите и пострадали при трудови злополуки работници, синдикатът връчва наградата Прометея на работодатели с успехи в хуманизирането на работната среда и опазване здравето на хората. Елица Цанева приема нови отговорности в Идеостандарт International и от 16 март 2010 година Валентин Ганев поема длъжността изпълнителен директор на Идеостандарт България. Ръководството на дистрибуционния център е поверено на Вера Йовева. В завода за санитарна керамика стартира мащабен проект за технологично обновяване. Инсталирани са общо 3 преси за отливане под високо налягане на мивки и пиедестали, с което 15% от капацитета на завода се прехвърля на тази съвременна технология. На мястото на освободения капацитет за отливане в гипсови калъпи се инсталират нови линии за отливане на технологично сложни изделия. Дизайнът на линиите е разработка на местния инженерен екип. В рамките на 2 години предприятието успешно усвоява производството на технологично сложни тоалетни, които днес съставляват 40% от капацитета за тази група продукти. Успоредно с проекта за технологично обновление в завода за керамика започва въвеждане на IDLA, система за подобряване на производствената ефективност чрез нова организация на работния процес. Целта е да се произвеждат продуктите в точното време, в точното количество и когато са необходими и да се изгради по-гъвкав производствен процес, който осигурява най-краткия възможен производствен цикъл от получаване на поръчката до нейното изпълнение и предаване стоката на клиента. Керамичният завод в Севлиево е първият в компанията, в който успешно стартира и се внедрява новата поточна организация на работа. През май е сформиран европейски екип, оперативен център Supply Chain с отговорности по съвременното осигуряване и проследяване на транспортните средства, обслужващи движението на материали и компоненти към производствените предприятия, готова продукция и стоки между дистрибуционните центрове. От 1 февруари 2011 година двете подразделения на Идеостандарт International в България се сливат в една юридическа единица – Идеостандарт Видима. Обединяването има за цел опростяване на юридическите структури там, където това е възможно, и осигуряване на по-добро обслужване на крайните клиенти чрез по-голяма гъвкавост и ефективност. Амбициите на ръководния екип са да се затвърди позицията на Идеостандарт Видима на най-голям работодател в региона и на социално отговорна компания в общината. Обединената компания Идеостандарт Видима е представена официално на 21 февруари 2011 година, като са организирани редица събития, насочени към различни аудитории, информиране на работещите в компанията, пресконференция за националните и регионални медии, среща с ръководния екип на компанията, среща с местната администрация и бизнес партньори от региона и страната. Няколко месеца по-късно обединените синдикални организации представят за обсъждане проект за подписване на първия колективен трудов договор. На 8 юли 2011 година той вече е факт. Новият колективен трудов договор е подписан от членовете на съвета на директорите и представителите на синдикалните организации. За периода от 2011 година до 2013 Идеостандарт Видима неизменно е на първо място в класацията на вестник Капитал Топ 100 в сектор машини и оборудване.
Ежегодната класация е по инициатива на издателска къща Икономедия, а подреждането се извършва по приходи от продажби. Признанието на специализираното икономическо издание е особено важно за колектива на Идеостандарт Видима в трудните години на незатихващата световна криза. От 2011 година в завода за санитарна арматура се произвежда нова гама душове Ideal Rain. Забележителен факт е, че внедряването му е извършено за рекордно кратки срокове, благодарение на упорития труд и всеотдайност на всички ангажирани по цялата верига, от идеята до реализирането на готовите изделия. Заслугата е на всички екипи, работили по проекта – конструктори, технолози, инструменталчици и производственици. От 2011 година Идеостандарт Видима има свои представители в Европейския работнически съвет на Идеостандарт International. Това са Ива Терзиева, Айлин Чаушева, Емил Гатев, Драгомир Славоев и Милко Марков. Нещо повече, за председател на съвета е избран българин, нашият колега Драгомир Славоев. През 2013 година Севлиево бе домакин на годишната среща на Европейския работнически съвет с представители на висшия мениджмънт на компанията. От март 2011 година ефективно започва да функционира Център за финансова отчетност. Той предоставя специализирани финансово-счетоводни услуги на всички подразделения на Идеостандарт International в Европа. Изборът центъра да бъде базиран в Севлиево не е случайен. Професионализмът на колегите е в основата Севлиево да се пребори с конкуренцията на няколко държави. През 2012 година в завода за санитарна арматура успешно стартира инициативата Идеална фабрика, която има за цел създаване на възможно най-доброто място за работа. Тя включва дейности по изграждане на гъвкав и бърз процес за обслужване на клиентите, повишаване на конкурентоспособността чрез намаляване на себестойността на изделията, повишаване качеството на продуктите и скъсяване на сроковете на доставка. Важен момент в процеса по изграждане на идеалната фабрика е приобщаването на всички работници и служители за постигането на поставените цели. Амбициозна задача, по която и днес колективът на завода за санитарна арматура работи. За да бъде Идеостандарт Видима още по-успешна компания, през 2013 година в заводите се работи по нов проект – Гъвкави работници. Той има за цел работещите да се приспособяват към променящите се условия по-бързо, като подобряват трудовото си представяне. Усвояването на втора, а за някои и трета професия е мярка, която не само води до търсената ефективност, но е и отлична възможност за професионално развитие. През 2008 година търговската организация постига забележителен резултат в продажбите – повече от 106 милиона евро. Организацията има за цел да развива пазарите в страните от Източна Европа. Като търговски вице-президент за Източна Европа на Идеостандарт International, Васил Кънев има огромния принос за доброто представяне на компанията в региона. Създават се представителни офиси в Москва, Рига, Киев, Будапеща, Букурещ и Белград, както и легална компания в Полша с седалище Вроцлав. Идеостандарт Видима се утвърждава като пазарен лидер в България и печели все по-голям пазарен дял в страните от Източна Европа. Това става с прилагането на успешни маркетингови стратегии. В България са осъществени мащабни кампании за налагането на търговската марка Видима като предпочитан бранд за бани със слогана "В банята съм" и по-късно като марката на 7,5 милиона българи под мотото "Правим нещата като хората". Работи се както с точките на продажба, в които се активират нови продукти и се създават бестселъри, така и в проектния бизнес за оборудване на хотели и обществени сгради. От края на 2011 година се извършва преструктуриране на търговската дейност, като регион Източна Европа е разделен на клъстър Русия и клъстър България. Търговски лидер на клъстър България е Лазар Лазаров, по чието ръководство се разработват 17 пазара – България, Румъния, Украйна, Литва, Латвия, Естония, Полша, Унгария, Словения, Хърватска, Босна и Херцеговина, Сърбия, Черна гора, Косово, Македония, Албания и Турция. Резултатът от усилията на търговския екип и доброто сътрудничество с другите екипи в компанията
и с бизнес партньорите се изразява в непрекъснат ръст на продажбите и системно постигане на целите по отношение на печалбата. Успешният бизнес се базира на изграждането и налагането на паневропейската марка Идеал Стандарт, локалната марка Видима и луксозната марка Джадо. Тайната на успеха се крие още в точните продукти, предоставени на точното място и на време, комуникирани към потребителите така, че да ги пожелаят. Синхронът в работата на търговските екипи в държавите, маркетинг отдела, дистрибуционния център и другите подкрепящи функции като финанси и човешки ресурси гарантира едно забележително представяне на пазара в доста трудна икономическа обстановка. Грижата за поддържане и повишаване на квалификацията на хората в компанията е един от основните приоритети, свързани с управлението на човешките ресурси. За да се поддържат и повишават знанията и уменията на хората, с които се постигат бизнес целите, всяка година се организират програми за обучение в различни области – безопасност на труда, техническа квалификация, производствен процес, промени в законодателството, езиково обучение и други. Не можем да не отбележим едни от най-мащабните проекти, които през последните няколко години обхващат целия персонал – корпоративно обучение по безопасност на труда, обучение за производствена система Идеалният път, ПТС, школа за качество в завода за керамика. Реализирането на тези обучения следва развитието на компанията към прилагане на съвременни методи за организация на производствения процес и осигуряват необходимата подготовка и умения на работниците в производството за постигане на производствените резултати. Друг основен фокус е развитието на ръководителите, за което компанията се грижи чрез организиране на ежегодни лидерски програми, които включват обучение за различни ръководни умения от ключово значение. През 2011 и 2012 година 42 ръководители преминаха корпоративната програма Коучинг Академия и бяха сертифицирани като вътрешни наставници. През 2013 година беше стартирана вътрешна лидерска програма, в която обучаващи са ръководители от Идеал Стандарт Видима, които обучават своите колеги по теми като обучение на лидери, делегиране, даване на обратна връзка и други. Ролята на обучаващ е възможно за развитие и на самите обучители, а това е стъпка към развитието на култура на лидерство в нашата компания. Сред целите на Идеал Стандарт Видима е привличането и задържането на млади професионалисти. Ето защо активно си сътрудничим с местните средни училища Генерал Иван Бъчваров, професионалната гимназия по транспорт и машиностроение Градница, бившата професионална гимназия по керамика и мебелно производство, както и с висши учебни заведения като Технически университет Габрово, Стопанската академия в Свищов, Великотърновския университет. Компанията участва в Дни на кариерата, бизнес форуми, провеждане на учебни практики в реални условия за ученици от професионалните гимназии, обучаващи се в специалности, отговарящи на свързаните с производството дейности. Дългогодишна практика е организирането на летни стажантски програми. За периода 2008-2013 в организираните стажантски програми са участвали около 130 студента с разнообразни профили на обучение и специалности, а 16 от тях получиха предложение за професионална реализация и развитие в Идеал Стандарт Видима АД. През периода 2008-2014 години учебна практика в реални производствени условия са провели близо 600 ученици. През лятото на 2013 година в Идеал Стандарт Видима бяха предоставени възможности за реална работа на 20 ученика от професионалната гимназия по механоелектротехника Генерал Иван Бъчваров Севлиево по европейски проект Ученически практики. Визията ни за бъдещето е неизменно свързана с това да продължаваме да даваме реален шанс за реализация на млади талантливи професионалисти, защото само така и Идеал Стандарт Видима ще продължи своето развитие. Уважаеми зрители на канал Фокус, скъпи колеги от Идеал Стандарт Видима,
Това беше последната 8-ма част от поредицата исторически предавания, посветени на нашата 80-та годишнина. Съзнаваме, че темата няма как да бъде изчерпана, няма как да изборим всяко събитие, да отчетем всяко постижение, да обърнем нужното внимание на всеки човек дал своя принос за развитието на компанията. Но вярваме, че припомняйки най-значимото от историята, сме успели да вдъхнем малко повече самочувствие у всеки работещ в дружеството, защото да бъдеш част от компания с такава богата история е чест и гордост, но и голяма отговорност.